Издавайте, българи, аз съм Бегето Беге и днес играем някаква игра на Югио. Избрах си героя Сето Кайба, понеже аз много ме кефи Сето. Той ми е един от любимите герои. Ако може да се нарече той герой, всъщност. Но просто ме кефи мен лично. Не знам от кого... Играта я започнах днеска, да, днеска играя. И това не мога да ви кажа. Много знам само, че зареждането става по-бързо, ако си дошла Wi-Fi. Че да пахна тук. Той е първ, окей. Така. Има моя синок бял дракон. Добре, най-нека... Така, то пич трябва да го издухам с нещо. Добре. Тези изгледи, че не мога да ги използвам. Еми, не ми остава нещо, освен и аз заткувам със същото чудовище. Давай батъл. Айде, унищожи го! Ама и двата умаха, те са едно и също. Не биваше да такова, мама. Седно. Сега вече съм тако. Добър ход. Това спич ти го бива. Така. Да видим. Я видя неговата. Неговата е 90. Так. Мисля, че мога да го победя. Тя е само да я тая. Дето сега, дето преди малко играх. Тази история. Да, тая може да победи. Да го победя. Let's go! Yeah! Атака, купай. И като бонус смятам да добавя и тази. Батъл! Yes! Наистина му добави 20 точки. Да го поварим! Вземи си това! Ще направи положението на другия Кайба много по-голямо. А така! Хихи, хубава карта си избрах. Аз съм. Ентън, айде. И сега? Това е чудовище. Що произвава това чудовище, бе, брат? Аз това мога да го победя. И кое са... това е много сега. Дали да използвам пазящия дракон? Или да се използвам... ще използвам пазящия дракон. Какво толкова? Айде. Ето така. Така. Пожалуйста, дракон е много посилен. Але, it's time to battle! Але, пожалуйста, дракон е. Атакувай! Ето, така стана. Окей. А така, вземи си! Сипах ти много, май. Да, много му сипах. Гей, колко му останаха точките. Няма да му и се сити. Пак стоя. Обич, не мога да знам, що играеш с тея. Виж, че аз мога да се сипя много лесно. Добре. Може би... Или... Не знам, бе. Да. Добавил, така че... Обаче този път батъл ще атакувам с него. И че объркам. Така. Давай, атакувай морско чудовище там каквото си. А сега ти атакувай по него.
Napau! Го съсипах се тукайба. Се тукайба, засипва се тукайба. Айде. Напал всичко точно. А, ще победя, брат. Няма какво да се правиш на много важен месец бия. Пак стара карта. Сериозно. Каквото и да играете, бия, но за да бъде по-интересно, ще добавя и тази магия. Мореносната магия. А сега и защо това? И за да бъде пълно поражението ми към теб, ще атакувам с пълзящия дракон. И се смята и за победен. Бумия. Окей. Добре. Айма си. И сега какво? Бинго. Ще взема това, благодаря. И ще се бия с тебе. Ема, Ема, приготви се за битка. Това ще бъде лесно. Също тръгвам с Ема такава слаба, като... Фам Ема е първи левел, както видяхте, може. Аз съм първи, окей. Еми, Емо, приготви се за тотално поражение. Много яка магия ми се падна. Ай, почваме. Ще атакувам с този приятел, понеже го имам на повторка. Айде, ти си на ход, Ема. И... Силничък си е, но аз съм по-силен. Така. Батъл. И атак, и директна атака. Е, вземи си. Айде, какво ще искаш? А, да, винаги забравям. А, готов съм. Чакам те. И ти пускаш. Злай. Още една. Еми, да не използвам, че ми е повторка. Айде. Ама ще се запазя за по-късно. Сега не искам да се таком. Оп. Айде. Ще добавя и този пич. За да може да те атакува допълнително. Айде, вземи това, Ема. И сега моя ще атакува директно теб. Айде, вземи. And turn. Сега ако ми се падне... Синок е бял дракон, направо ще едно яко. Айде, Синок бял дракон. Е, но пак е силна карта тази. Като ми дадоха сега. Да видим. Може би е време да измисля нещо. Какво ти да правя, пак аз ще мога да видя такава слаба опонентка като нея. Айде, давай. Бам. Гледай колко точки ти взе. Айде, му, обърнявай се по-добре. Имаш доста карти. Имаш доста карти сега, а пък поставяш само по една. И сериозно си с това. Еми,
Мяч се заповеден. Айде. Рип. А, остана се. Добре, изглежда, че при следващия ми ход, обаче вече ще си повалена. Да, си Nokia. Така е, ще използвам си Nokia. Yes. Хоп, бам, хоп, бум. И сега нека ви представя, може би най-силната карта. Си Nokia, бял дракон. Оу, Синелки, разкажи играта. Айде, унищожи я. Бум. Колко точки само ти взе. Въщи, така и така беше на победа. Така ти се падаш, там се забъркаш със Сето Кайба. Падам ти се, вземи си ди, ще си вземеш ли ти вече си взе, не ми се прави на, не благодаря. Мисля това да е от епизода, надявам се ви харесало, чао.